Ей, заваля! Както на всеки първи учебен ден. Елате с мен да се скрием тук. Опа! Какво ще да ти казвам? Не знам дали ще ми повярваш, обаче аз всяка година, когато дойде 15 септември и мина покрай училище, със сигурност потича една сълза. За мен училището беше изключително готин и интересен и забавен период и сега ме очаква съвсем скоро да се сблъскам с училището отново и с това приключение, вече като майка на деца, които отиват на училище. Не се разплаках. Аз бях много се изявявах. Аз от много малка се занимавах с пеене, с танци, с театър и общо взето бях винаги първа писта на всяко тържество, на всеки концерт. Ако можех, успях да го изиграя от началото до края сама. В смисъл да съм водеща, да излеза на първи танц, песен, стихотворение, поздравления, дипломи, всичко исках аз да си. Децата не ме харесваха много, сега като се замисля, не бях любимката на класа. Никола и Лея вече тръгнаха сега от септември, започнаха тя ясла, той детска градина. Това, което най-често ми задават въпроси в Инстаграм и майки, с които се срещам, са: какво даваш за имунитет? Аз ще ти покажа. Така, нося ли раница? Нося. На бактолоджи ли е? На бактолоджи. Децата просто ще поудеят от кеф с тия раници. И това могат да си го печелят хората, нали? Добре. После ще ви го кажа и това за печеленето. Сега по-важните неща да кажем. 2 години ги показвам тия пробиотични таблетки и продукти, но за всички, които примерно сега са, ме следват отскоро или не са се запознали с продуктите, набързо ви казвам. Пробиотични таблетки. Дават се като се измият зъбите децата и те реално действат като щит, за да не попадат тия гадости, бактерии, патогени и всичко, което идва от въздуха, от болни деца и така нататък. Хоп, взимаш таблетка, смучиш я, може и да се дъвче, има невероятно, но супер вкусни са. Черпай, майци, ела да видиш какъв човек съм. И просто са страхотен начин да подсигуриш защита на устната кухина и на детето, и на възрастните. И аз и радо ги приемаме. Тук не говорим само за детски пробиотик. Тук вече нещата стават много сериозни, защото това са нещата, които се крият вкъщи. Що ги крием? Защото като се покажат на някой рафт, те просто отварят и свършват за секунда, 2, макс 3. Положението е борба с лъжиците, кой ще вземе повече. Пак имаме милиарди, милиони полезни бактерии, които са обаче вече обвити в млечен шоколад. Вие разбирате ли за какво става въпрос? Тук не става въпрос просто за пробиотика, за нещо хем полезно, хем вкусно. И отново е нещо, което защитава имунитета и се грижи за стомашно-чревния баланс. Това е бактолоджи. Тук вече имаме тези бактолоджи Babies and Kids, които са подходящи както и за големи деца, така и за бебета. Но за бебетата това ни е варианта, дори и за новородени става хубавото. Това ми е, аз вече съм го казала 1000 пъти, но любимото на тези пробиотици е, че те съдържат витамин D. И майките, които трябва да си дават задължителното витамин D на бебетата, просто го дават в едно саше, което е с ягодов млечен вкус. Те могат да се дават и на бебета, и на по-големи деца. И се радвате на една успешна учебна година. Родители, пожелавам ви го от сърце. На мен ми предстои другата година, но за всички, на които им предстои сега децата да се адаптират в ясла, в градина, в училище. Просто се моля за вас и ви стискам палци всичко да мине леко, спокойно и колкото се може по-щастливо и за вас, и за децата. В сайта на Булгарбиотик. Тези пробиотици може да ги откриете в сайта на Булгарбиотик. Аз си ги прибирам пак и си тръгвам. Чао! И забравих да ви кажа, че 3 от вас ще си спечелят ето такава раница, пълна с детските пробиотици на Булгарбиотик. Вижте как в описание под видеото.